Тодор Пеев пак изгъна, показа кой е тук. Андрейнкето сети и железния юмрук. Няма драма, няма съди да броят, когато Пеев удари, всички просто мълчат. Андрей пробва тактика, пробва да се пази, но срещу тая сила никой не отлази. Един чист аперкът, после ляво круше. Всички виждат кой е истинският играч тук. Тодор Пеев, нокаутирача, отново победи. Сложи Андрейнкет на място.